И господа, аз съм Георги Янков в TikTok Янчулия. Последвайте го в YouTube, в TikTok, в Facebook. Имам видеа навсякъде. И Instagram също Георги Янков. И аз не знам. Следвайте ме навсякъде. Днешното видео на Roblox, което не знам къде ще кача кога, ще играем игра посветена на нещо много важно, което отмина. Не е много късно. Могването, нали знаете? Скибиди могинг. Рис, раути. Сега, в Roblox. Айде почваме. Ще могнем всичко на света. В Roblox. Ох, много силна музика. Не е подходяща за нашето скибиди могване. Почваме да играем. Нашия скибиди моква. Чакай. Да, бля. Аз съм играл, но не цялата. Така. О! Причам на господин Рак. Ето и са плаща, ние сме бедни, нямаме пари. Отвори тъпата. И сега. Трябва да ги спием някакви работи. Това е сигурно елексир за мок. Айде. Време ли е за скибиди могинг? My face feel. Нещо си. Така, сега доколкото знам и помня, трябва да отидем при дедани, Стоянчо. Стоянчо, стой! Защо ме гледаш? Сега трябва да могнем нещо. Така имаме. Да, so meter feel look in the mirror. Демек, аз не знам английски, аз съм тъпо дете. А TikTok парти! Нещо за бус. Айде! Мога ли да назор съм? Чакай да седна да се рана кефа. Добре свърши. Трябва ще направим тъй. Пак нечко искам да се плаща. Не мога ли да си изтегля такова Robux от как беше? От замуда не мога ли да си изтеглим Robux безплатен? Сигурно трябва да се видим в огледалото.